ви покажа моите мутанти. Виждате, тук са на всички машини. Тук съм си сложил зоната Делукс. Чакам за Туити Гуи, за да видя кой ще ми стане от Дезинджер Dark Fantasy и Аквапунзел. Снощи, нали знаете, от Туити Гуи, щом ги съберете на бингото, всичките, печелите 1500 голд. Снощи си ги спечелих, апгрейднах си мястото за капсулите на 3 левел и си купих Аквапунзел. Ето, тук ми е капитан Пейс на 20 левел. Тук ми е Мексичаут, но съм го кръстил бос. Той е на 22 левел, има кръв 12912. Тук е Аквапунзел, която е на 16 левел, без звезда. Знаете, че тя е Зодиак. Има 4416. Технотойс с Gold, 11 левел, 4139. Сега ще видите кои мутанти съм сложил. Тук изчаквам 26 минути за Туити Гуи. Планет Клянер с златна звезда. Иска 2 дена, 6 часа и 42 минути. Питворд с бронзова иска 1 ден и 1 час и 2 минути. Да започнем с битките, но първо ще ви покажа мутантите ми. Имам Геминиум, Екзофиш, Хамангоус. Сега ще спомена за един мой приятел, който има доста по-силни мутанти от мен. Те са му на 29 левел. Има един мутант Екзокуки на 29 левел. Брутала му е 20 000. Да започнем с битките. Сега съм на Омега Дивишън, но ще играм на Делта. Ето го и Гошко. Гошко е на Омега Дивишън, но ще стане Супра. Не мога да го мина, защото тук мутантите са много силни. Сега ще играм срещу 3 медузи с силвър звезди на 20 левел и боса Драгос Нобилис, който е на 70 левел. Боса ще сложа Тръблърк с Голд на 22 левел, Мексикаут и капитан Спейс. Сега ще взема от моя добър приятел Гошко помощ. Ще видите с кой идва. Когато се бие срещу боса. Но за сега не са ми убили никой. Тези медузи може да са слаби, но не са много за подценяване, защото
понякога може да те изненадат. Извинявам се. Ето с капитан Пейс атакувах едната медуза. Вече убих 2. Сега убивам и третата медуза. Сега съм срещу боса. Взимам от моя най-добър приятел Гошко помощ. Направих си го бързо, защото по-бързо е по-добре. Щом мина Mega Division, ще покажа още 50 клипа, за да видите, че съм минал и не лъжа Mega Division. Бих ги. Капитан Пейс ми е на 21 левел. Сега ще играм на PvP. Сега един много добър приятел ще ме смени. За съжаление го няма. Сега играм срещу човек, който прави 50 точки. Извинявам се. Аз правя 65. Взех от Захари Найденов помощ, защото ще ми помогне много. Здрави да спомена, че той е другият ми приятел. Тези срещу които се бия, този по-точно срещу който се бия, има Анубис с бронзова. Играм срещу Кобра Кай, Анубис. И китарист, но забравих името. Атакувах с Геминион, т.е. с силва звезда. Сега ще ви покажа докъде съм стигнал. Вече съм на елит. Знаете го Big Boss, щом излезне, ще си го купя, но от реактора от Super Heroes. Аз имам само Капитан Пейс. Един много добър приятел има Enforcer от Mutant Super Heroes, други няма. От Mutant Super Villains аз имам само Trevwork с Gold. А моят приятел няма никакви. А от Western аз нямам никой. Моят приятел има Wiz XVA и Amarok. Довиждане. Клипът приключва, но ще кача още клипове. Чао! Розово, бяло, такива.